Бедствено положение в 6 русенски села, истински потоп в Калофер. Това е резултатът от снощните проливни дъждове и градушки. Отнесени са пътища, а реколтата е унищожена. В Калофер водата завлича сергиите на пазара и покрива площада с наноси и клони. За броени минути. Голяма река. Река с камъни, с дървета. Виждате докъде е. Много страшно беше. 50 см вода по улиците. И камъните, ето ги, ги самия ги виждате, и камъни влачи. Изцяло отнесена е улица, която свързва северната част на града с населеното място. Достъпът до там на линейки и пожарни е невъзможен. Наводнени са десетки мазета и приземни етажи. Изведнъж чухме някакъв силен удар. И като излезнахме, видяхме течаща река. Ужасяваща. Особено така за тези жители, които са предимно възрастни хора. Нещо страшно беше. Кметът на Калофер обяви, че градът няма достатъчно средства, за да се справи с нанесените поражения от силната буря. Не може да бъде обслужен този район. И сега в момента са в някои безизходица. Извикал съм приятели, които в момента да работим, да можем колкото и възможно да направим така, че поне да бъде постижими и достъпни улиците. Не по-малки са пораженията и в Русенско. Цялата продукция в градината на Жана е унищожена. Жената се прибирала с колата си от центъра на село Ряхово, когато бурята я застига. Прях колата, не можах да я вкарам. И като започва тези проливен дъжд с град. И стоим в гаража и чакаме, нали, да спре да прибере поне колата. И тук вече като дойдохме, то не може да се влезе. Все едно Дунава е в двора. Бедствието нанесло поражения в цялото село. Бетонен стълб пада върху пенсионерския клуб в селото. По чудо няма ранени. Без малко, не станахме, станахме, то пада. Днес екипи от общината, енергото и хората по селата се бяха заели с разчистването на следите от силната буря. Това понеже съм го застраховал, съм или на застраховка. Заради липсата на ток, сирените в чест на падналите за свободата на България не прозвучаха.